Това е един телефон с новата Clover Trail Plus платформа на Intel, която току-що ни обясниха, че специално в този телефон процесорът е двоядрен, обаче работи с Hyper Threading технологията, така че може да изпълнява многонишкови процеси като 4-ядрен процесор виртуално. Сега ще направим един бенчмарк, единствения с който разполагаме в момента. Това е Epic Citadel на, с Unreal Engine-ът, за да може да го сравним с повечето популярни системи на чипове на пазара в момента. Както изглежда, всичко се държи на доста високо ниво за сега, но ще изчакаме все пак да видим и крайния резултат. Процесорът е на 2 ГГц, две ядра по 2 ГГц. При резолюция от 1280 по 720 пиксела, разбира се, High Performance, средните кадри в секунда са 58. Това е доста добър резултат. По-горе в новината вероятно сте видяли и сравнение с останалите по-популярни процесори в момента.